Привет на всички! Това е първото издание на Blog Life. Това е най-новата ми видеорубрика, която има за цел да ви разкрива какво се случва с клубният, с него, с клубният живот в България, в София, по-специално и в България, на здраво. Общо взето тази рубрика има за цел да се надгражда и надгражда, в зависимост от това какво се случва в нашия град, какво се случва над нас, около нас и дали въобще нещо се случва. Ще отразяваме не само партите, музикални евенти и така нататък, ами и културни събития, стига да ги има. Моят гост е днес Стефан Величков. Diamonds, по-добре познат като Diamonds. Ще говорим за едно парти, което той и обкръжението му са измислили. Става въпрос за Wi-Fi Saved My Life. Малко повече за самия евент и идеите около него и защо е такъв. Ще разберем от теб. Ами Wi-Fi Saved My Life е едно парти, за което идеята се роди над маса с кебапчета и кифтета. Просто цялата идея за партито се роди около това, че искаме публиката да взаимодейства повече с нас и с самите себе си, а да не ходят на парти само за да пият по единици и да се забавляват на музиката, която пускаме. Създаваме една Wi-Fi мрежа в целия клуб, която е безплатна. Влиза се в Wi-Fi мрежата и когато влезеш в Wi-Fi мрежата, това директно те препраща към един микросайт, на който той може да качи снимка, да напише съобщение, да създаваш контент, който контент после изкача на една видеостена, която е зад диджеите. И общо взето всичко се вижда, няма абсолютно никаква цензура, могат да се пускат абсолютно всякакви неща. Мени ли се локацията на евента? Не, локацията на евента остава същия, микстейп в голямата зала 24 май, входа е безплатен, както и на предишното ни парти. За музиката ще се грижиме аз, Бумбукла, високото момче с брада, очила и шапка, татуировки и така нататък. Жана, не може да не се сещате, красиво момиче, незабравима е. Blog Life продължава с един следващ евент, който ще ви разкрием след малко. Мой гост ще е DJ Roland, един хип-хоп пионер от град София. Останете с Blog Life. Ще говорим сега за второто, за пролетното всъщност издание на Real Feel. Евентът се казва Real Feel Spring Edition. С изключително интересни и две тотално новаторски имена. Става въпрос за Mount Kimby, Who Made Who, DJ Crush, DJ Roland и още артисти, които ги има обявени на сайта, който е realfeel.bg. Обясни ми като начало как ще трябва да намериш място и зрадиците сред такива артисти. Истината, че голяма част за мен е да пускам това събитие, особено преди DJ Crush. Аз съм голям фен, специално по този случай от 10 дена тренирам като световно. Ще представя нещо малко по-различно, няма да обяснявам, музика с думи не става. Заповядайте петък, 23 май. Студио Рофей. Най-якото на евента, че ще е супер разнообразен от към музикални стилове, общо взето ще можете да чуете много експериментални и новаторски, абсолютно новаторски неща, които може да чуете почти никъде. Mount Kimby, които са Post, Dubstep, Ambient, Electronica, Duo от UK, Who Made Who, което са пък трио от Дания. Хората като че ли са си изнесли студиото и го слагат пред вас и почват да създават тракове на живо пред вас. DJ Crush, за него няколко думи можем да кажем, той е абсолютен пионер в хип-хоп и пип-хоп сфера. Легенда. DJ Crush, това е, говорейки за японската хип-хоп сцена, не мога да не говорим за DJ Crush. Човек използвал семпл от мистерията на бурските гласове в свой сет. Бив член на Якуза, което може би за много е изненада, обаче това е факт в неговото битие. Ами значи, 23 май, петък, Studio Orfei, Real Feel Spring Edition, Mount Kimby, Who Made Who, DJ Crush, DJ Roland и още много други, които може да чекнете на realfeel.bg. Само малко продължаваме първото издание на Blog Life с пънк рокерите Пирания.
Това е шута Олег и за тях седи Драго, който в момента е в тайм-аут. Deathmatch Tour 2014 с подкрепата на Block, Vans и Monster. За първи път, според мен, България се прави тур между скейтбънк банда и death metal банда, които сме заедно на турне. Първата дестинация от тура е 26 май, Перник. Винкел Сити, София Микстейп е втората дата от тура. Третата дата, която пак е изключително интересна дестинация, това е Сюблю. Сюблю. Къде и как смятате, ще свирите в Сюблю? Значи в Сюблю... Същият начин, както в Перник смятаме да свириме. Атрактивно, всеки шумно. Шумно. Значи, 28 май се влива клуб Coffee Theater. 29-5 Русе, клуб Legacy. Клуб Legacy е легендарен метал бар. 30 май, Варна. Клуб Усмивката. Клуб Усмивка, най-якият клуб, който сме свирали на първото турне. Държат го рокери на циркова площадка. Да, са били ли си това? Ако не излезе късмета, моя има някоя чеверме, такова не. И последната бара, която е Пловдив майна. Ей, това ще е ултра лудница, защото точно тогава е 31-ви. Да, 31-ви ще има скейт състезание, доколкото знам. Да, и ти ще бъдеш там сигурно. Stage 51, Anti-Future, нещо цветно, Дилей, Взрив, Пирания, Копростадис. Последно шоу от тура. Оле, хвалите, защото ние заедно го поем фактически. Това е един бит Пирания Skateboard, който е подразделение на Пирания групата. И решихме все пак тази година да пустим лимитирана серия от 30 дъски. Като половината вече заминаха, така да се каже, но все пак ще ги носим на целия тур. Дъската върви с безплатен стикер Пирани Скейтборд и на шивка. На шивка и безплатна шкурка. И двата шърта, които... И това също Limited Edition, 10 бели и 10 черни. Пиране Бичес, Fuck the World, Keep on Skating, Blood Let's Fire. Skate, let's go crazy, Skaters United, Deathmatch Tour 2014, Fuck you!